Скъпи брати, сестри и приятели, можем да започнем нашата последна неделна служба с хваление и с очакване Бог да бъде между нас според своето обещание, защото Той е Емануил, Бог с нас, особено когато сме повече от двама или трима. Нека да се изправим и да запеем това хваление, което тези дни издигаме в единодушие и прослава на Бога. Слава во вишних! И ще израсне стъбло от Есеевия пън, и израстък от коренето му ще носи плод, и духът Господен ще почива върху него. Дух на мъдрост и разум, дух на съвет и сила, дух на знание и страх от Господа. И той ще се наслаждава в страха от Господа, така че няма да съди според каквото гледа с очите си, нито ще решава според каквото чува с ушите си. И с правда ще съди сиромасите. И с правота ще решава в полза за смирените на страната. Господи, благодарим Ти за това, че Твоят дух, Святия дух, Твоят дух са дух на съвет и на сила, на мъдрост и разум и на страх от Господа. Искаме този дух да дойде тази сутрин върху всеки един от нас, да почива върху нас, да прегледа сърцата ни, мислите ни, да открие онова, което е противно на Твоята воля и да ни очисти. Благодарим Ти за Твоето обещание, за това, че желаеш да обновиш и да промениш живота ни. Желаеш да гледаме на Тебе, нашият фокус да бъде в Тебе. Благодарим и Ти за тази нова възможност да направим малка преценка за живота си, да открием неща, които Ти изобличаваш чрез Своето Слово, но да намерим поглед напред, сила, за да продължим, да примахнем страх и съмнение, да ни дадеш смелост, което е от Тебе, да бъдем Твои свидетели. Благодарим Ти за всичко до тук и Те молим за вяра, надежда, любов през новата година. Благослови всеки един от нас и това събрание да послужи за нашето благословение тази сутрин. Молим се за много други, които не са тук между нас,
И нека тези дни на празници и на почивки да бъдат време за освежаване и благословение. Молим това в името на Исус, комуто продължаваме да хвалим и да благодарим за всичко. Амин. Пълен с благости, пълен с радости е денят на Рождество. 121-а песен, ние ще продължиме нашето хваление. Една песен, която ще опитаме да пеем заедно, и това е за Исус място нямаше. Oh,
да вземем местата си и да участваме заедно в ответно четене на Псалом 90. Псалом 90. В края на песнарките е под номер 33. Обичайно е псалом, заглавен псалом за нова година. Господи, Ти си бил нам обиталище от род в род. Ти правиш човека да се върне в пръста и казваш: върнете се, човешки синове. Като спорой ги завличаш, те са като сън, заран са като трева, която пораства. Заран са ти и расте, вече се опусява и съдва. Защото довършваме се от Твоя гняв и от негодуванието Ти сме смутени. Положил си беззаконията ни пред себе си, скритите ни грехове, светлината на лицето си. Понеже всичките ни дни преминават в гнева Ти, свършваме годините си като въздишка. Дните на живота са обикновено 70 години, или където има сила 80 години, но най-добрите от тях са други сръб, защото бързо преминават и ние откриваме. Кой знае силата на гнева ти и на негодуванието ти според дължимия на тебе страх? Научи ни така да бъде. Върни се, Господи, до кога? И покажи милост към слугите си. Засити ни радост и уста си, за да се радваме и да седим всичките си дни. Развесели ни се размерно с дните, в които си ни наскърбявал, и с годините, в които сме виждали зло. Нека се яви Твоето дело на слугите ти и Твоята слава. И нека бъде върху нас благоволението на Господа, нашия Бог, и утвърди делото на ръцете ни. Да, делото на ръцете ни, утвърждавай го. Амин. Аз мисля, че само този текст е достатъчен и за нашата обща молитва, и за нашата... Това е проповед. Но сега ще изпееме и свещеното писание. Още една песен, която е от рождествените и не бива да я пропускаме в тези дни. Тя е под номер 110. Oh,
Нека да се справим да чуем един текст от Божието Слово, което е в посланието на апостол Павел към Филипяни, глава 3, от 12 до 16 стихове. Не, че съм сполучил вече, нито съм станал вече съвършен, но се впускам в гонитба, дано уловя, защото и аз бях уловен от Христос Исус. Братя, аз не смятам, че съм уловил, но едно правя, като забравям това, което е назад и се простирам към това, което е напред. Впускам се към прицелната точка за наградата на горното призвание от Бога в Христос Исус. И така, ние, които сме зрели, нека мислим така, и ако вие мислите нещо по друг начин, Бог ще ви открие и Него. Само нека да живеем според това, в което сме достигнали, и да мислим същото. Амин. Господи, очакваме да прибавиш своето благословение върху тези така важни слова за нас в края на тази година. Да ни помогнеш да забравим неща, които ни спъват, неща, за които сме просили Твоята милост и сме получили Твоята прошка. Да не гледаме назад, а да гледаме напред към това, което предстои. Благодариме Ти за призива, който си дал и призванието, за което апостол Павел говори за себе си и за това, че е фокусиран напред. Помогни за всеки един от нас да открие своето призвание, да чуе Твоя глас, да чуе Твоя шепот, Твоето говорене, чрез слово, чрез обстоятелства, чрез зрели хора във вярата. Благодарим и Ти за това, че си Бог на милостта, на утехата, на насърчението, за това, че ни даваш надежда. Въпреки някои наши неуспехи или провали, или обезсърчения през изминалата година, тази година, която вече отминава, Ти ни призоваваш към нещо по-добро. Да гледаме на Теб и да се променяме. И ние сами не можем да направим това. И очакваме Твоя дух, Ти да се намесиш, да извърши онова дело, което, за което Ти си дошъл на тази земя след денят на Петдесетница. Святи Душе, молим Те да не остане нито един, който да си тръгне непроменен и да получи ново вдъхновение, ново насърчение. Благодарим и Ти за всичко, което имаме в Тебе. За Витлеем, благодарим и Ти и за Голгота. Благодарим и Ти за всичко и ни дай, когато си спомняме, не само за Твоето раждане, но и за Твоята смърт, да стъпим на здрава основа на Твоята канара, да живеем живот за прослава на Твоето име. Молим се за онези неизпълнени наши обещания през тази година. Молим се да ни даваш реалистични цели и да бъдем верни във всичко това, което Ти си ни казал да следваме. И затова заедно издигаме глас на обща молитва, като казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълго от наши, както ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Великият Хендел е написал една прекрасна песен, която нашия хор ще се опита да изпее сега.
Почти 500 000 души годишно тичат в различни маратони по света. Интересно е, че повече от половината тичащите се впускат в маратона за пръв път. Защо тези хора тичат в тези маратонни бягания? Какво мотивира някой да издържи подобно изпитание? По-големият процент от тичащите за пръв път имат нещо общо. Възрастта. Но не, че са на една и съща възраст. Изследванията показват, че годините на тези хора, на повече от половината, които се впускат, завършват на 9. 19, 29, 39, 49, 59 годишни. Не казвам 69 годишни по разбираеми причини. Но психолозите са открили, че когато човек се намира в края на една декада, е особено чувствителен да преоценява смисъла на живота си. Ако не сме доволни от празнотата на досегашния си живот, ние си поставяме нови цели. Тези два психолози, чието имена няма да споменавам, са изследвали 42 000 души от 100 страни и откриват, че наистина хора, чиято възраст завършва на 9, са по-склонни да правят преценка за смисъла, за целта на живота им. Психолозите наричат това е криза на смисъла. Тичането задоволява нещо по-дълбоко, нещо, което Бог може да използва, за да доведе до промяна в живота на един човек. Основните проблеми, които хората имат, са два – външни и вътрешни. Външните проблеми са всички, които ние ги знаем много добре и изпитваме. Например, през годината сме натрупали някакъв дълг, някакви задължения, които се чудим как да погасим, как да платим. Вътрешният проблем е за това, какви са били причините, за да натрупаме този дълг. Заслужаваше ли си? Постигнах ли разрешение? Задоволих ли една вътрешна нужда или не? Библията съдържа отговорите на всички тези вътрешни проблеми, с които ние всеки ден се сблъскваме в живота. Вътрешната нужда мотивира някои хора да тичат в един маратон или, както се изразяват, маратона на техния живот. В текста от Божието Слово днес апостол Павел използва подобна лексика. Атлетическо състезание, бягане на определена дистанция и ни учи на определени неща. Не само важни изобщо, но и подходящи за края на една отминаваща година. В стихове от 12 до 14 апостолът говори за незавършеното му още духовно пътуване и набляга на усилията му да изпълни своето призвание. Сигурно, когато четах този текст, забелязахте повторението на глагола улавям. Някак си поставя на място така наречените перфекционисти, хора, които смятат, че знаят всичко, че са достатъчно дълго време във вярата, имат отговор на всички въпроси и никога не грешат в преценките си. Други пък, които смятат, че имат една от дарбите на Святия Дух и са вече станали съвършени. Той казва на всички такива: не, аз не съм уловил още. Имам още непостигнати цели. Казва: дано уловя, защото и аз бях уловен от Христос. Какво иска той да улови? В 8 стих на същата 3 глава обяснява: познанието за Христос, по-голямо познание, неговите страдания, неговата възкресенска сила, единството с него в последния ден и всичко това, всички тези цели той ги дължи на улавянето от Господа по пътя за Дамаск. Както бегачът в едно състезание тича устремен напред към целта, така и той не може да си позволи да гледа назад, тъй като всеки поглед назад ще го забави. Не иска да губи ценни моменти към наградата, към финала,
Дали има предвид да забрави само живота преди своето обращение? Има ли предвид да забрави миналите успехи от всичките мисионерски пътувания до този момент? И двете. Не само плътския си начин на живот преди обращението. Той отказва да лежи на миналите си успехи, на миналите си постижения, тъй като те могат да го главозамаят и също да го забавят в бъдещият напредък на благовестието, което Господ очаква той да постигне. Така че, скъпи братя и сестри, приятели, тази сутрин това слово от апостолът е слово за напред. Това е слово да забравим миналото. Това е слово да приемем, че Исус е простил греховете ни, спомените, обесърченията, които идват от минали грехове и страдания. Това не е животът, към който Бог ни е призовал. Ако сме в Христос, Той казва, ние сме простени. Запознах се с един човек, който е бил на ръба на отчаянието и поради поредица от неочаквани, тежки обстоятелства от живота, така се е случило, че е стигнал до дъното. Но така става, че чува благовестието по радиото, което го заинтригува. И в един момент Господ Исус със своето слово и утеха идва и дава смисъл на живота му, дава надежда за утрешния ден. Искаме ли ние да преживеем една подобна нова животопроменяща опитност? Ако искаме, ето какво ни казва апостол Павел на първо място. Трябва да забравим нещата, които са останали зад нас. Апостол каза, отказвам да гледам назад в моето минало. Не искам да бъда постоянно повлияван от някои неща, които се случили в миналото. Защото ако тичаш с мисълта за минали успехи, тогава ти ще имаш тенденцията си да си облягаш на постиженията си. И така, без да искаш, се възгордяваш. Ако пък тичаш с спомена за минали провали, тогава ти ще живееш в един постоянен страх от нови или евентуални провали. И с прости термини апостолът ни казва, че трябва да забравяме нещата, които са останали зад нас. Едно от най-големите препятствия за новият живот, към който Христос ни призовава, е ужаса на обесърчението, на провалите, на пораженията, на разочарованията, които са ни съпътствали. Нашият поглед може да бъде назад, но само за да си спомнеме миналите благословения. Да гледаме с благодарност към Бога за тях. Да гледаме назад, за да си припомнем добрите неща и да го хвалим. Да благодарим на Бога, че ни е уловил. Добре е да си припомнем моментите на нашето обращение, както апостолът си припомня онази среща по пътя за Дамаск. Той ни е уловил, той ни е спасил и ни дава за ръка нещо да извършим. Така ли е? Дал ли е за ръка на всеки един от нас, ако ние сме измежду спасените? Знаем ли, че сме били уловени, простени и обновени? И ако знаем, Той непременно ни е възложил някакво служение, но има ли някой, който отказва да служи по някаква причина? Четох за двама монаси, които се придвижвали в една грамотевична ужасна буря и в това тежко време те достигнали до една река. Трябвало да преминат. Преминаването на тази река, макар и дълбока, била по силите им, но там отстрани на брега стояла една жена, това действието се развива в Япония, тя е облечена в кимоно и се чуди как да премине. Един от монасите казал, мога ли да ви помогна? Те казва, трябва да премина на отсрещната страна, защото една възрастна жена, близка моя, очаква помощ от мене. Тогава той е качил на раменете си и бавно прикосили реката. Двамата монаси продължили пътя си. След
дълго мълчание, другият монах казал: виж какво, ние като монаси не само не трябва да гледаме на жена, но не трябва да я докосваме. А ти какво направи? Другият казал: братко, аз помогнах на тази жена да прекоси реката, а ти все още я имаш в ума си, гледаш назад. Със сигурност сме правили грешки в миналото и сме се учили от тези грешки. А плътският християнин пази спомените от лошите неща и тези неща му пречат в бъдеще. В света има от едната страна хора, които изобщо не се замислят достатъчно за греха, не ги интересува благовестието в Исус, дори да са го чули, греховете им ги отчуждават и те остават врагове на Бога. От другата страна има хора, които са докоснати от светлината на благовестието чрез вяра в Исус, но пък някои от тях остават обсебени от вина. Те постоянно се притесняват и се измъчват от своето несъвършенство. Някои от тях отдавна са християни, но се тревожат, че все още не са достатъчно добри за Бога, че все още греховете им пречат да бъдат използвани от Бога. И това е парализата на съвършенството, към която някои остават сковани. С други думи, идеята, че ако не съм съвършен, за какво аз съм опетрявал на Бога? Ако още правя грешки, ако не съм толкова добър като негов представител в този свят и ако не знам какви са дарбите ми, от каква полза съм аз за Бога? Тези хора сякаш са заседнали, защото не могат да се видят от полза за Господа поради вина, която изпитват. Ние допускаме понякога тази обсебеност от недостатъците ни. Но в Христос знаем на теория, че трябва да сме свободни от натякващата вина, че трябва да се освободиме от нея. Но има много хора, които могат да се разпознаят в думите на апостол Павел в Римляни 7 глава, който казва, че не прави доброто, което трябва, а върши греховете, които не трябва. И обобщава всичко с израза «окаян аз човек». Това е парализата на съвършенството. Това е онова постоянно напомнене за нашата неспособност. И ако мислите, че никога не сте достатъчно добри, за да ви използва Бог, какво ли може да направите за Него? Оставете в едно незавидно и безрадостно състояние. Защото вината, която човек изпитва, е като един воденичен камък, който Сатана много иска да остои окачен на нашия врат, като един ужасен товар. Но щом получим веста за Божията прошка в Христос, Сатана веднага иска да внесе съмнение в нея. Иска да си мислим, че Бог не би могъл да ни приеме никога заради минали неща в живота ни. И отговорът на Божието Слово е и на апостол Павел, че това не е вярно. Бог прощава греховете и ни дава ново начало, когато се доверим на Исус. Има един филм по книгата на Франсис Ривърс, който се нарича «Последният грехояд». Аз не съм го гледал, но четох за него. Не знам дали може да се намери някъде из пространството. Историята разказва за група хора, които са били пълни с суеверия и се занимават с духовни практики, окултни практики. И това става в средата на 19 век в щатите, в планините на Апалачия. Тези хора имали традицията да наричат един от мъжете в тяхното село грехояд. И когато някой човек от селото почине, кара ли този човек да се яви, да вземе греховете на починалия и така да го освободи от всякаква вина. И в историята се разказва едно момиченце, което постоянно изпитвало вина за греховете си и мисли, че извършило ужасни неща и
търси този грехоят, този човек да се намеси, за да отнеме нейната вина. Става така, че не може да го намери, но се явява един проповедник на благовестието в това село и той говори за Исус, за спасителния план, за прошката, която може да имаме в него и че може да го освободи от чувството за вина. Обяснява и, че е имало, че е дошъл вече този грехояд. И името му е Исус Христос, който е бил изпратен от Бога да изяде греховете на света, да поеме вината на света върху себе си. И така той казва, ти вече си била опростена. Само трябва да осъзнаеш това и да приемеш това. И в следващата сцена се вижда как момиченцето тича, подскача, защото вече е свободна от тази вина. Това иска Бог и от нас. Да погледнем към Исус Христос, който пое грех върху себе си. И той иска да живеем с радост, а не да бъдем измъчени с вина. След като Христос ни е простил, ние да бъдем свободни. Ние за това само трябва да предадем живота и сърцето си на Исус Христос. Той иска да внесе тази прошка, тази свобода в живота ни. Може би някой е бил оплашен от злото, което се е случило през изминалата година. Затова е трудно да направи избор за промяна. Но трябва да се опитаме, да се издигнем над миналото и да внесем промяна. Да не оставим контролирани от миналото и да си търсим извинение. Трябва да направим избор за промяна. Има решение, ни казва апостол Павел. Има нещо, което може да се направи в въпроса. И то започва с осъзнаване на това нереалистично очакване, което някои хора имат. Не е нужно да бъдем съвършенни изцяло тук и сега. Защото Бог работи върху нас в един дълъг процес, който ще ни доведе до пълното изпълнение на вечния живот. И в онзи момент тогава ще бъдем напълно усъвършенствани. Но сега Бог ни приема, помилва ни и ни прощава. И Той ни взема въпреки греховете и грешките ни. Другото важно нещо, което апостол Павел казва, е, че трябва да се фокусираме върху това, което е пред нас. Да се устремим към една награда. И това казва той в стихове 13 и 14. Впускам се, простирам се към това, което е напред. Впускам се към прицелната точка за наградата на горното призвание от Бога в Христос Исус. Какво е това, което е пред нас? Някой ще каже, една нова година. Какво значи това за нас? По-важно е да знаем коя е прицелната ни точка през тази нова година. Едва ли е трудно да открием отново езика на спорта, който апостолът използва. Може би стрелба с лък в една прицелна точка, каквито са думите. Прицелна точка, която искаме да поразим или да следваме. Положително апостол Павел е бил свидетел на Олимпийските игри, които се провеждали в Ефес през определен период от години. Знаете от книгата Деяния на апостолите, че той е бил в Ефес 3 години. И той е обиколил цялата Ефеска област и основал много църкви. Наситил благовестието с общества, с църкви. И най-вероятно е посещавал и амфитеатъра, който днес се казва, че е имал над 100 000 места. Представете ли си един стадион 100 000 места? Той е правил шатри. А шатрите са били за хората, които са се струпвали за Олимпийските игри именно в много време и не е имало къде да отсядат, къде да се настаняват. Така че той е много добре запознат с това.
Въпросът, което той има предвид и задава на всеки един от нас, каква е нашата прицелна точка като ученици на Христос? Какво е това, което ни мотивира да дадем повече от себе си, отколкото сме дали досега, да издържим маратона на вярата до край? Апостол говори за призвание, което трябва да се изпълни в живота му, което води до небесната награда. И това е начинът, по който той действа в своя живот. Забравям зедното, пускам се напред. И както Бог призва Израел да бъдат Негов народ в Стария Завет, така и чрез апостол Павел Бог призвава хора от различни етнически групи, от различни социални групи да станат Негов народ, да познаят Исус Христос. Това беше Неговото призвание. Нека само да изясним в края нещо, което да е важно. Ние не тичаме за спасението си. Спасението не е награда. То е подарък. Подаръкът е различен от наградата, защото по благодат сте спасени чрез вяра, казва апостол Павел в Ефесяни 2:8 и 9. Спасението не се спечелва в състезание. Той е подарък, който си приема. Но пък спасение тича за наградата. Не искаме да се срамуваме, когато той се вие отново, нали? Защото апостол Йоан в първото си съборно послание, 2 глава 28 стих, казва, че е възможно да се засрамим, да се посрамим при неговото пришествие. Затова нека всички да се включим в маратона. По времето на Христовото служение на земята имаше един човек, който хем искаше да му служи, хем искаше да си гледа традициите, обичаите, да всъщност да гледа назад, в миналото. На него му е дадена нова перспектива да върви с Исус, да бъде Негов свидетел, той искаше да гледа назад. Пречиха му връзките в семейството и традициите там. Исус казва на всеки един от нас, не само на него: никой, който е сложил ръката си на ралото и гледа назад, не е годен за Божието царство. Опасявам се, че много християни се намират в същото положение. Имаме нови, по-важни цели да познае повече и по-добре Христос, да осъзнае коя е моята дарба и с тях да стана част от тази Христова спасителна армия, да не се отказвам от маратона на вярата. Разбира се, че е важна и зрелостта, за която той говори в стих 15. Според зрелостта си всеки един от нас трябва да живее и да се стреми да върви напред. Зрелостта не е пълно съвършенство, но е състояние, в което всеки вярващ трябва да достигне. И в зрелостта на вярата ще достигнем заедно до единство и взаимно разбиране. Да, някои са по-напред, други са по-назад, според нивото, в което се намират. По-зрелите няма да укоряват другите, които мислят различно, нали? И така, чрез тези стихове апостол Павел ни казва нещо повече от това, че трябва да се стремим постоянно да се променяме в морално отношение. Той ни казва нещо повече от това да бъдем по-добри и по-добри. Защото по неговото време стоическите философи разделили хората на две категории – мъдри и глупави. Мъдрите са описани чрез действията като добродетелни, а глупавите като греховни. В днешно време тази философия се шири и се прокламира широко да се стремиш със собствени усилия да бъдеш по-добър, да правиш добри неща, за да си прият от Бога. Всъщност това няма лошо, да бъдеш по-добър родител, да напредваш професионално, изобщо в живота напред. Тези неща са важни и има много написани книги от християнски и от нехристиянски автори по тези въпроси. Но апостол Павел има друго в предвид. Той говори от есхатологическа перспектива. Разграничава се от тези понятия за мъдър човек, който винаги решава най-правилното и никога не греши.
Той се стреми да изпълни Божият призив, така че когато застане един ден пред Бога, да знае, че не е тичал на празно. И в неговата култура, така и в нашата, това изглежда странно. Не само да бъдем по-добри хора, но да изпълним мисията, която Бог е възложил на всеки един от нас. Като християни, ние имаме нужда да се спрем, да се замислим за изминалата година, да се опитаме да измерим нашият напредък. Това измерване и това осмислене е понякога доста трудно, но и също болезнено, но е много важно и необходимо. Важно да знаем целта. Каква е моята цел? Каква е моята мисия? За наградата, която Бог ни е приготвил, ще говорим във втората неделя след новата година, ако е рекал Бог. Сега обаче какво следва? Какво следва? Поставяме си новогодишни цели, да имаме по-добри взаимоотношения с хора, които трудно се разбираме, може би да бъдем по-успешни в финансово отношение, да бъдем по-здрави. Това са действително добри цели. Според списание Forbes обаче само 8% от хората постигат финансовите си цели. А пък 80% се провалят, когато опитват да подобрят здравословното състояние. Съжаление, нямам статистика за това как християните изпълняват духовните си цели през годината. Но това се вижда чрез нашето духовно състояние, като се видим един друг. То се разбира, когато се погледнем. То се разбира от живота на църквата, от състоянието на църквата, към която всеки един от нас е част. Нека гледаме, брати и сестри, към Исус, нашия Господ, с по-голяма вяра и с по-голяма надежда, защото Той иска да ни ръководи. Бог да ни благослови. Амин. Господи, нуждаем се от това, което Ти си приготвил за нас, за напред. Нуждаем се от Твоята прошка. Нуждаем се от чисти взаимоотношения помежду си и най-вече с Тебе. Помогни ни. Гледайки назад, само да Ти благодарим, а да забравяме нещата, които са от този свят. Помогни ни да гледаме напред, на Тебе. Помогни ни да не се уморяваме, да тичаме. Очакваме Твоята намеса и Твоето благословение, Твоята подкрепа. Дай ни радост в очите и в погледа, защото най-доброто все още предстои да бъде слава на името Ти. Амин. Thank you.
С тази песен ние направим и преход към втората част от нашето богослужение тази вечер. Тази сутрин, да. Толкова ли е мрачно навънка? Извинете, тази сутрин. Витлеем, Голгота, символи за теб, знаци на живота от духа роден. Младенец и агнец се яви в света. Преклонени пеем, хвалим те сега. Амин. Но няма да забравим и съобщенията. Може да получите бюлетина на излизане, новият бюлетин за месец януари. И в последната, не само интересна, уводната статия, ще видите и как се разпределят богослуженията, но ще видите и на последната страница графика за молитвената седмица, която традиционно се провежда през втората седмица от месец януари и започва от 7 януари понеделник до 13 януари неделя в различни църкви. Там ще видите, че нашата църква е домакин на молитвено събрание не в сряда, а в четвъртък. Така че на 9 януари в сряда ни няма да имаме молитвено събрание, то ще бъде на 10 в четвъртък. Така че вижте кои са говорителите. При нас ще гостува пастор Теодор Опренов и молитвата ще бъде за здрави и благословени семейства. Има информация за всичко, така че нека да имаме това в предвид. А тази седмица, която идва, молитвеното събрание на 2 януари, вече първият работен ден, ще си бъде, както обичайно, от 18 часа. Не знам дали ще работи библиотеката. Може би ще отвори библиотеката за известно време. Книжарницата ще работи ли? Ще работи. Чудесно, който е... Има последна възможност, който е забравил да си вземе календар или някоя книжка за подарък или да пие кафе и общува с приятели. Вестник Зорница за месец декември отдавна е на стелажа. Можем да го вземем и да направим също така подарък чрез него. Искам да ви прочета едно стихотворение от сестра Снежинка Попова при последното ни посещение преди броени дни. Празникът. Къща мъничка далече с кипарис голям се превърна вече в Божий чуден храм. Рождество празнуват християни там, пеят, молят се, даруват, мир и обич тук царуват. Всяка дума от Христа с благост топли ги в снега. Радост блика в сърцата, поздравът им литва чак до небесата. Колко свежо, типично за нашата сестра. Нека да се молим не само за нея, но за дома ти, за семейство Кирякови, за Бойка, която е в незавидно здравословно състояние. Ще събереме нашите дарения, като пееме още една от рождествените песни От чудна нощ. Песен 114. Yeah.
само нещо, което забравих. Събранието на сестрите ще бъде, първото събрание от новата година ще бъде на 16-ти. На 16-ти сряда от 16:30 часа. Тоест две сряди поред няма да има женски събрания в църквата. Скъпи брати и сестри, нека пристъпим към споделянето на Господната трапеза. Нека се изправим да чуем едни добре познати думи, но в светлината на Господната трапеза. Тогава Пилат му каза: Ти цар ли си? Исус отговори: Ти право казваш, защото аз съм цар. Аз за това се родих и за това дойдох на света, да свидетелствам за истината. Всеки, който е от истината, слуша моя глас. И още няколко стиха от вече добре познатите и повтаряни тези дни текстове от Евангелието на Лука. И ангелът ти рече: Не бой се, Марио, защото си придобила Божието благоволение. И ето ще заченеш в утробата си и ще родиш син, когото ще наречеш Исус. Той ще бъде велик и ще се нарече син на Всевишния. И Господ Бог ще му даде престола на баща му Давид. Ще царува над Яковия дом до века и царството му не ще има край. Амин. Скъпи приятели, когато Исус застава пред Пилат и му заявява, че той е цар, той потвърждава това, което 33 години преди това е казано на майка му Мария, че ще бъде цар. Само че майка му Мария едва ли си представя по какъв път той трябва да мине, че трябва да застане и да отговаря пред един губернатор за това кой е той. И че този губернатор, макар да вижда, че е невинен, го осъжда на смърт. Това нещо е спестено на Мария. Мария не живее с болката, която живее обаче Отец на небесата, защото той от вечността знае, че това ще се случи, че той ще бъде разнат за нашите грехове и по този начин ще завоюва царството си, ще завоюва народ за себе си. Тези, които са от истината и тези, които слушат неговия глас. И ние тази сутрин вярвам, че сме част от този народ, които са от истината, родени от Духа, потвърдили чрез вяра завета на Бога с тези, които вярват в Него. Потвърдили го с молитва, с покаяние, с свидетелство, с, ако щете, водното кръщение и също така потвърждавайки го много пъти през живота си, като се храни с тялото и кръвта на Господ Исус Христос. Слушането на Неговия глас
е и това, да се храним с Него духовно, с Неговото тяло и кръв. И затова нека пристъпим с този дух наистина към това свято таинство. Нека се молим. Господи, благодарим Ти за това, че Ти завоюва нас за себе си на кръста и проля кръвта си като откуп за нашите грехове и като гаранция за нашия вечен живот. Помогни ни сега с простота и вяра да пристъпим и да изпълним Твоята воля в това споделяне на Твоята трапеза. Освети ни и ни благослови заради името Си. Амин. Амин. Господ взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което за вас се преломява. Господи, благодарим Ти за тази храна, за този хляб, но Ти благодарим и за това, че бе разчупено за нас и ни го даваш даром. Благодарим Ти за това, че то е лесно освояемо, за това, че ни дава надежда, която е само в Тебе. Помогни ни във всичко, което планираме и вършим през новата година, да прославя само Тебе. Амин. Изпеем нашия последен химн. Може да се изправиме. И нека не забравяме, че до вечера от 18 часа е нашата последна вечерна служба, която ще бъде благодарствено хвалебна с възможности за свидетелства. Така, всеки от вас. Свята радост. Благодатта на нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух да бъдат и прибъдат с всички нас, децата ни, домовете ни, църквата на това място, в нашата страна и по целия свят, сега и през вековете. Амин. Амин.